Магическа вечер сътвориха млади творци от гимназия по строителство, архитектура, графика и дизайн Колевичето по време на представянето на първия в историята на учебното заведение Алманах. Книгата е логическо продължение на училищната инициатива Голямото коледно четене и най-добрите творби на пишещите тинейджери от училището намериха място в Алманаха. Този път не ще изпиша думички мили, от себе си аз няма да дам. Достатъчно давах и даже прекалих. Купне за почивка вече моята душа. С представянето на Алманаха младите творци докоснаха и развълнуваха публиката със своето творчество. Полина, Бистра, Майя от 10 В клас, Данил и Валентина от 11 В, Денислава от 9 Б и Катлин от 12 В клас. И Сияна от 9 А остават в историята като първите автори на Алманаха. Алманахът е уникален и заради това, че ученици под ръководството на преподавателя Евгений Генов са направили предпечатната подготовка, като бе одобрен варианта на Наско Атанасов, а невероятната корица е дело на Гергана Браткова от 11 В клас. Емоциите на младите автори бяха споделени и от присъстващите на представянето на книгата гости. Казахте ни, че наистина младите хора, бъдещето е в тях, те са по-добри от нас, аз го знам, че са по-добри от нас, но когато всеки един човек понякога има разочарование и става в такива дупки и тези хора ни даваха, те едва ли сега го осъзнават, сигурно едва ли го осъзнават, но те ни даваха на нас тази надежда, тази вяра, че не явно на вашата гимназия, по принцип в България, не само в България, но и света ще посъществува благодарение на наистина на тези хора, които ни показаха една действителност, една ангажираност. Това искам да кажа, благодаря ви, наистина изключително много съм приятно изненадан. Не знаех какво точно идвам. И бързам да ходя да се притълна това, което ни споменахме. Наистина благодаря за прекрасната вечер, за емоциите и най-вече за вярата в бъдещето, която аз лично усетих тази вечер. Благодаря ви много. Усетих абсолютно всичките ви емоции, поне 100 сълзи се опитах да прикрия. Искам да благодаря и госпожа Томова за инициативността, за всеотдайността, като стопанин на това прекрасно училище и да ви пожелая да дързаете деца, да не спирате да пишете, това да е само началото във вашия творчески път и ние всички с вълнение очакваме да си купим вашата първа книга и ще бъдем много горди с вас, макар че и в момента съм много горда с вас и много ви благодаря. Но съм сигурен, че нито един тук в тази зала не е преживял тази емоция споделена, която вие сега ни представихте, тази невероятна хармония от есет, стихотворения, вълнение, което успяхте да предадете на всички нас. Смятах при цялото време, че не толкова напред във времето ще се спомним за тази вечер, ще се спомним за погледа ви, за начина, по който срещахме учители и ще казваме с това момиче се гордеем много, защото с тях съпреживяхме тази вълшебна вечер. Благодарим. Съм безкрайно развълнуван, защото за 50 години в този самотен занаят съм видял много щурти и красиви и смешни, но вечери като тази не могат да не се запомнят. Аз като се върна тази вечер ще звънна на Георги Господинов, той преди 4 дни беше рожденник, да му кажа, че тази вечер с една много красива кампания тук от уважавани ръководители на Ямбол и региона намерихме едно време убежище за душите, за сърцата ни. Тези деца миналата година ни зарадваха с господин Кирязов в читалище Съгласие, когато рецитираха своите творби пред Боян Ангелов и Иван Границки. Ние ще направим господин Колев една подборка и ще изпратим, те ще излезат и в Словото днес и в списание Весни, специализираното издание. Но най-важното, наистина вярвайте в себе си. От тези 10 страници, които бях написал, искам само да споделя, че големият поет на България Любомир Левчев имаше една максима: оставете младостта да е красива. Вие сте толкова хубави, толкова талантливи, а един друг голям поет, Владимир Башев, беше споделил: по-умни, по-математични и отвъд юноши на вас. Времето е наистина за вас. Да сте живи и здрави, радвайте ни
Вярваме във вас, обичаме ви и вие сте нашата надежда. Алманахът ви е чудесен. Наистина, както каза госпожа Тонкова, помня времето, в което това училище беше Сорбоната в кавички и наистина съм доволен, че тя за това кратко време успя да направи един космически скок. Нещо, което просто не беше завярване. Наистина това училище се превърна в водещата гимназия в област Ямбол, спокойно мога да кажа, и като една професионална гимназия, това, което вие ми представихте като литературни произведения, като един открит литературен урок, аз не бях очаквал. Да, има литературни паралелки, има профилирани гимназии, но това, което вие показахте, наистина надхвърли всички очаквания. Благодаря ви, благодаря и на вас, мили деца, за това, което направихте, защото бих искал да ви кажа ученици, за мен сте деца, тук сме в извън учебно време. Благодаря ви от сърце за това, което представихте, което направихте. Това, което почувствах тази вечер и докосна най-финните струни на моята душа, беше това, че децата, които учат тук, са щастливи. Те са себе си. Много малко деца на възрастта на тези ученици могат публично в поетични и прозаични слова да изразят вълнения, мисли, прозрения, които имат голяма стойност и които докосват емоциите, душата на хората, независимо на каква възраст са. Всяка дума, всяко поетично или прозаично слово от този алманах ме докосваше и усещах как докосва и всички вас, защото всичко е енергия. Да накараме и мотивираме нашите ученици да бъдат по-духовни, да бъдат себе си, да използват необятните възможности на Словото. Благодаря много на всички. Младите автори са част от клуб на пишещите в гимназията по архитектура и дизайн. Те пожелаха чрез ефира на телевизия Диана да благодарят на всички гости на представянето на книгата за думите им, които ги вдъхновяват и ще бъдат тяхна мотивация да продължат да творят, да отстояват себе си. А за това се иска кураж и надеждите са, че ще имат все повече последователи. А относно алманаха, идеята е той да стане ежегодно издание на гимназия по строителство, архитектура, графика и дизайн Кольо Фичето и да бъде трибуната, от която младите творци да заявяват открито своите чувства и мисли. Чрез нашия ефир те изразиха и благодарност към преподавателите по литература в училището Гергана Кръстева, Дора Георгиева, Светлана Чамова и Димитър Колев, както и към човека, който винаги застава зад своите ученици и направи възможното алманахът да го има, директора на гимназията Мария Тонкова.